Book 2 17 17 Къщи В къщи Тук е нашата къща. Тук е нашата къща. Горе е покривът. Горе е покривът. Долу е мазето. Долу е мазето. Зад къщата има градина. Зад къщата има градина. Пред къщата няма улица. Пред къщата няма улица. До къщата има дървета. До къщата има дървета. Тук е моето жилище. Тук е моето жилище. Тук са кухнята и банята. Тук са кухнята и банята. Там са всекидневната и спалнята. Там са всекидневната и спалната. Входната врата е затворена. Входната врата е затворена. Но прозорците са отворени. Но прозорците са отворени. Днес е горещо. Днес е горещо. Ние влизаме в всекидневната. Ние влизаме в всекидневната. Там има диван и фотьойо. Кресло. Там има диван и футьо, кресло. Седнете. Седнете. Там е моят компютър. Там е моят компютър. Там е моята стерео уредба. Там е моята стерео уредба. Телевизорът е съвсем нов. Телевизорът е съвсем нов.